Там трябваше какво Стара град. Сигурно красиво. Пеша. На Капаков. Не съм. И сега ще го качиш в Колаков. Не съм стъпвал в това. Тия глупости. Сега ще минеш през сеста на... Сега ще има Чичурумен, дали ще трябва да ходя горе да ги избира. Ти сто Чичурумен ще да клепна с нещо. На кръчма? Да, някой кръчмарка, брат. Малко кръчмарка пада да ти кажа. Малка. Кръчма. Трябва да ви водим хора на Македония в кръчма, за вкусна храна. Там просто В самата Македония? Да. За ценители на вкусна храна. Просто... Това е гурме? Не гурме. За македонското гурме. Печено те пещите, картофите, там печено 8 часа. То се разпада. Уникално. Той Танас ягнешко не яде, там се пропъта ял, то никой не виждал към някакво. Аз ягнешко не ям, да. Аз на мене ми мирише. Той Танас не яде, а там яде. Прасино! Прасино ли е? Прасино. Григора! Григора Прасино е. Виж как те снимам аз са на видео ти? Видео ли си? Да, аз филмчета правиш и ги пратя после. Айде, къде надолу? Ще минем ли? Дай да минем през тези кръчмичките горе. Тук ли? Не, те кръчмички ли бе? Ама не, там една последна, да. Периптера. На преди спонтанно. Да, пахлуци всякакви. Даже има и човешкото тяло. Някакви скелети. Аз намерих, нали? Спирка, тахмо. И беше 44 лева. И си го имаш на готово. А те вратче 300 и колко да. Ето ги тук старите кръчмички. С нощи бяхме тук в една от тези кръчми. Greenland. Чайна ресторант пише. Не. Пецки. Са пецки. Да, ето тук бяхме, ама по-нагоре малко. Виж какви кръчмички, виж каква е. Има магазини да позвават столчета, точилки, дървени, тия неща, бухучи. Виж какви разноцветни столчета, погледни. Да, и там на стена. Лампи от Икеа. Да. Виж колко е разноцветно готино. Много е готино така, като е шарено. Много да. Но тая тук кръчмичка е много приятна. Тук нещо продават. Зимарика. Не е ли за това? Това не е ли за? Бирес. Пирес. Красия. Ето тук или откъде? Дайте. Ето ти има и тук, където е фонтанчето. От тук ли? Добре. Окей. Тук има такива работилки, някакви такива гързоделки, прави точилки, да, така. Има камара. Да. Тук изкара, правят, струват и става на това. Но. Ропиров.
Тук правят някакви фенери. Свещници. Свещници. Да, колко сука така. Интересно минава нагоре така. А това са го боядисали с бяло, все много намалява снега. Все едно нищо. Ето го това. Ей, тази кръшма горе бяхме преди нощи. Много хубаво. Площадче. Красотакис. Ей, фонтаните. С някаква програмка. Да. Ето тази кръчмичка бяхме с нощи на втория етаж, там горе. Е много хубаво. Айде една пауза да направим малко снимки.